Айде, моето момче, айде, моето момче. Айде, Стеван. Точно. И очаквай топката, като дойде на твоя форхенд да направиш топспин, а не да хвърляш. Сви краката. Гол! Така, айде. Браво, Стеван! Браво! Айде! На седма маса да излизат 14-та... Не я засича! Напред! Не се изправя! Раменете напред, за да влезе топката на масата! Първа среща. Бегов Марек Игеста, Бисер Коков. Първа среща. Първа финалите. Янаки. Айде, Балка! Бегов Марек Игеста, срещу Бисер Коков. Втория срещу третия. На седма маса 14-та група. Първа среща. Втори срещу третия. Бегов Марек Игеста, Бисер Коков. Завърти я! Всеки път ще въртиш топката, няма да удръш. Браво! Стеван, няма да бием този сервис. Айде сега, айде лекичко я смени. Браво! Сви краката, свити колените. Стеван, той не бие сечен сервис. Просто по-меко напред. Стеван, служи дълъг с долно на неговия бекхенд и после атака на неговия форхенд. Айде. Браво! Айде, си кръчета! Браво, Балка!